Няма сниме как я чистя. Кажи, искам да кажеш, баварец вади от гараж. Баварец вади от гараж. Това е много голям. Кажи, фото е най-голям. Фото е най-голям. Ти си Димчо. Как го познава? Имам това в телефона ми. Браво. Днеска ще пеш, нали? Я да идя, колко криш? Не, са 70. Чакай се. Не, ето ти. Дай, ще ги разделим и двамата. Нямат се ли по... Дръжте два. И онез два ще ти дам. Днеска ще ти дам. Браво, момчета. Да, ето при тебе ще му дам. Вземи ги те 10 стики. Мерси, батка. Благодаря, Димчо. Бат Димчо. Чао, бат Димчо. Ето те. Дано да попаднете на острия Да сте живи и здрави. Браво, той нещо в някаква пачка извади, някакви десятки. 10 лева. Да, извади една пачка.